Така, значи сега следващото нещо се казва сложно малко, затова ти си го кажи. Лайт медуза или светла медуза. Всичко започна от това, че намирах един начин да правя снимки на светлина. Има някакви източници и аз просто с тръся камера и получавам някакви светлови петна. И също така снимах огън по време, като гори. И се получават много интересни, абстрактни пак петна цветови. И... Просто тези неща? Да. Ага. Това е добър от огън. Това от светлини. А това? От огън пак. Пак от огън? Огънната на фоторезиция. А, да. Всъщност, ми привлича образ на медуза, затова реших да намирам в абстрактните светлови картини образ на медуза. И избрах някакви, т.е. тези ми привличат на медуза по този начин и на светови, и те, като тази медуза е полуабстрактна. И след това развихнах и намирах медуза в собствени и рисунки. Ага. И дори намирах някакви карти, карта на територията. Ага. Ами добре, може би хората ще имат разни въпроси, примерно защо карта и разни други такива неща. И... Може би за някаква връзка между нещата. Така да е, това само възможни въпроси, някакви територии. Нещо да добавиш? Да. Че и дори в чертежи намирах този образ на медуза. И всъщност тази медуза с идеята, че в всичко абстрактно, което е около нас, ние можем да намерим някакъв образ. Примерно, ако погледнем на тези черни решетки, може да приличат на рибки, може да приличат на вълни. Тоест може да намерим някакъв образ на живо същество или на някакво явление. Но тук е медуза. Търси медузата. А тази медуза е не само медуза, тя е много грандна и много слойна. Това означава, че човек, като видя медуза, може да намери в полуабстрактната картина и някакъв друг образ. И затова аз каня всички да разглеждат и на какво ви прилича, какво намирате в този образ. Дори специално има за това такъв лист, къде можете да пишете... Има ли записано нещо, служи там? Да. Добре. Не знам, какво виждате, например, може би друго животно, някакво явление, асоциация, някакво усещане или спомен. Ами добре, супер. Като тези медузи още се продават по цена, която тя казва, подсказва. И тези медузи всъщност като вземете и сложите, тази медуза разпространява многослойност на всичко около себе си. Тоест, където има медуза, там всичко е много слойно. Всичко има много образи в себе си. Това с медуза... Светова медуза с идеята, че изкуството е навсякъде, само ако го намериш и да го видиш. Добре, супер, благодаря. Аз присмешвам всички художници, но и Зейра, защото тя е много слойна, има долу, горе и там.